Здравейте, твичери! Днес отиваме да преследваме щуки на река Дунав. И то не само на река Дунав, ами отиваме до остров, който е посредата на река Дунав. Ще се опитам да преминем пеша, понеже Дунав е на много ниско ниво. Островът е абсолютно див, чух, че има големи глигани, освен щуките. Ще се постарая да ви направя съпричастни с това мое приключение и да ви преведа през непроходимите джунгли на острова. Тези от вас, които за първи път ме гледат, това е канал за екстремен риболов. Градски условия, по Сейшелските острови, изобщо навсякъде, където може да се лови риба, ние сме там. Не забравяйте да се абонирате, ако за първи път сте на канала. Ако още не сте се абонирали и познавате канала, също натиснете долу червения бутон. До него има една камбанка, така няма пропускате нито едно видео и ще бъдете известявани. Колко ще бъдете известявани, не е ясно, защото алгоритъма на YouTube нещо предсака нещата и ни известява дори и тези, които са натиснали камбанката всеки път, затова проверявайте и канала. Сега за мен остава сложната задача да подбира приманките. Главната цел е щука, но ще потърсим и разпер, ако ни остане време. Имаме един ден, тръгваме да пътуваме още тази вечер. Сега се вземем малко с кутиите с приманки, да наредим абсолютно всичко, което ни е необходимо за този риболов. По-късно ще ви покажа. Ако се чуете какви приманки са подходящи за щука, може да видите във видеата в плейлиста за вида за начинаещи. Там има абсолютно всички приманки, които са ви необходими за този вид риболов. Пожелайте ни успех, да не успеем да хванем много щуки и да се изненадаваме с някоя голяма, естество. Ае! Леко офроуд игра. Той е с джип, не му трябва. Не особено. Ако се наложи да ни подърпа. Джип, бегачка, всичко в едно. Е, виж къде трябва стигне. Е там остров. Здравейте! Намираме се на брега на река Дунав и днес ще търсим щуки. Здравейте! Намираме се на река Дунав и днес ще търсим щуки! За целта трябва да минем, да стигнем до този остров. Трябва да се мине. Добре, че беше с предпазно стъкло. Ще ги търсим не по брега. Еми ще трябва да преминем през Дунава, понеже е ниско нивото, и да стигнем до островите, които са някъде ето там. Днес гид ще ни бъде брат ми, който вече е ходил. Какво се получава, когато нивото на Дунава спадне? Остават малки гьолчета, локви, в които се останала риба. Надяваме се в тях да има доста щука и също така да успеем да хванем и някоя голяма. Наистина адвенчъра е супер готин, ще ви направя част от него. Надявам се да успеем да хванем доста риби. То със сигурност ще хванем щука, без значение. Ако ще една щука, но ще изкопаем земята и ще я хванем. По-късно ще ви покажа какви примамки съм приготвил. Рума, бе! Ей, Дунава е бистър, ще става и за подводно. Не, ако някой затъне и тръгне да се дави да го има документиран. Тук след течението е доста силно и едва успяваме да преминем към остров. Но да, дълбочината е доста голяма. Предполагам, че тук може да има и разпери. Пристигнахме на острова. Определено трябва да знаете откъде да минете, за да не потънете. Има доста дупки и течението на места е доста силно. Но брат ми е минавал няколко пъти и горе-долу ни ориентира откъде да минем, така че да не се отдавим. Предстои ни още 1 км преход през гората. Пълно е с диви прасета. Надявам се да успеем да заснемем и техните стъпки. Огромни глигани, които си преплуват от Румъния на острова, понеже са тресавища и там им е идеалната среда, никой не ги закача. Острова е изцяло девствен, на него няма абсолютно нищо и е джунгла. Идвал съм на този остров преди 10 години с лодка, но нивото на Дунава беше огромно.
Бях се включил с група пенсионери на 70 плюс години. Каря беше на 75 и за 2 лева в посока ни закара до острова. Наистина има доста риби, както навсякъде в България, хвърлят мрежи и бомби. Вечерта може да се чуят и бомбите, не веднъж съм ги чувал. Пенсионерите излезнаха по-печени, брат ми се е губил тук на острова няколко пъти, наистина е с огромна площ, но пенсионерите дори в тъмното се оправиха с мачете, беше наистина уникално преживяване за мен, с по-опитни рибари, които са ловили цял живот, да видя как ловят. Знам дали ще остане време да ви покажем разперите, да спотнятаме за разпер, може да се забавим много с риболова на щука. Пожелайте ни успех! Точно все едно сме като на морето. Пясък, мидички, навсякъде пълно с миди. Уникално място е река Дунав. За съжаление не съм идвал от години. Аз съм роден и съм израснал на нея. Любимата ми река в България. Колкото и да е трудна, по някой път носи големи изненади. Постарая да не се отделя много от групата, защото не познавам пътя. Брат ми каза, че има доста огромни следи от глигани и е пълно. Има ли глигански следи, верно? Ще видим ли? Те там са ромът, бе. Те там има. Бива да видим глиган. Ще видим. Има ли шанс да го отстрелям с някой пилкер 60 грама? Отстреляй го с поиски, да се мъчим да се хотелим по дърве. Ама има ли трофейни прасета според теб? Пълно. Нали за това сме тръгнали? Охота и рибалка. Отиваме на лов, сменяме стратегията рязко, слагаме големи железа по 60-70 грама и отстрел на див. Нали е в разрешителен? Нали сега е разрешен? Миналата седмица го разреши. Миналата седмица откриха лова на свиня. Няма ловиме щуки, ще ловиме прасета. За какво мислиш, че съм с червената шапка? Криеме си багажа и гащеризоните, за да не се наложи да ги мъкнем с нас през целия преход през гората. И тук има следи от човешка намеса, естествено. Идват огромни камиони при ниското ниво с ферибот да секат дърветата. И има път. Този път ще го ползваме до някъде, за да ни улесни. И след това отиваме в джунглата. И тук важат законите на джунглата. Понеже си обелих крака на една врата и като стъпваме боли, както винаги, болния вълк остава назад от стадото. Търчат напред и ще набудат първи щуките. Няма човечност, няма хуманност на този остров. Какво си ми се изступа? Да си. Но катита няма да я видиш. Ей, мен един приятел ми каза, че има бразилки. От Козлодой. Да, те са с квартал Янтра. Квартал Янтра? А, е, момче! Аз кога съм идвал на този остров с баба ти Петрана, ти оклей не си ловил. Абе, баба Петрана жива ли? Да знаеш, че тя е изловила големите щуки и затова не можеш да фанем. Ма верно. Батко, не ми я ги пръска. Сомове, платики. Ето
това е Дунавската джунгла. По нищо не отстъпва на Амазонската. Виждате за какво става въпрос. Тук някъде трябва да са тресалищата на прасетите. За съжаление, изоставам заради снимките. Ще трябва да настигна останалите. Брат ми, къде е хотела? Опа, опа! Добро утро! Моля? Има ли шанс да излезат прасета? Не знам, ще дойдат. Оттам ли идват? Тук ли им е пътеката? Не да ги знам, че ще дойдат. Там ще дойдат. Добре, успех! Ловджи! Да. И там ще пазят на целия песък. Не знам къде ще ходи. На лодките ще ходи. Викаш, ако ви застрелят, застрелят. То се това с червена шапка ни прееба. Аз съм с шапка на прасе. Чакай, некоя е по-ярка. Срещнахме един ловджия, който стоеше на посия. Посия е тогава, когато този, който чака дивече да премине кучетата и другите ловци го подгонват. И този, който на посията, чака евентуално да ги причаква през пътя, който ще прибягат. Колегата ловец ни помоли за тишина, за да не оплашим дивеча, обаче ако сме тихи и не говорим, рискуваме да ни помислят за диви прасета. И аз с тая кафява шапка ще го отнеса. Брат ми явно и друг път са го стреляли, защото е с червена шапка. Обаче ние с колегата Танер сме нещо неподготвени за лов. Затова го оставяме. Аделин го оставихме в баничарницата, да. Да яде радиационни закуски. А ние продължаваме. Ще гледаме, сме максимално шумни, за да не ни застрелят. А? В лова има и викачи, ние ще сме викачите. И разчитаме на Гошо от почивка да ни спаси живота. И затова пускаме Гошото, за да не ни помислят за прасет. Късам се лоло, деби дуре сини, дом пириньона. Късам силикона, късам силон, еби донеси ми, дом пириньона. Twitch, Twitch, пауза, Twitch, Twitch, пауза, catch a life е нашата кауза. Twitch, Twitch, пауза, Twitch, Twitch, пауза, catch a life е нашата кауза. Аба Петрана с мачетето минал тук по тъмно. 3 часа тръгнахме с лодката, 4:30 бехме тук. Боже. Бати Петрана, кит яво. Батко, тя е фанала толкова риба, колко ние не мога фана. Добре, добре. Скараха ни се ловджиите. Не обръщаме за отмъщение, много ни думат. Уха! Какво е бати стъпката на прасе? Вижте каква е стъпката на прасето. По-голяма от ръката. Тук имам прасета по 200-300 кг. Съм повече впечатлен от прасетата, отколкото от щукарските места. Ето тук ще ловим, видяхте, там се обърна нещо. Има риби. Ето тук ще има много. Не, ако тръгне някоя прасе зад мен, ще си направя харакири с на тоя солт и шек. Ще го направя на трески. Ето ги. Ето ги следите на прасетите. Пълно е със следи от глигани.
Ето тук идват да се роят. Вижте какви са дунавските миди. Огромни, а това е малка. Има много по-огромни от нея. Ще гледам да не изоставам. Явно е пълно навсякъде с ловджи, защото вече два пъти ни се скарах. Какво са били извадили? Коя храна ще ме видим? Оп, удари ми! Удари ми! Удари ми!